Започва от другата страна. Аз съм Мира Кортенска. Днес тема на предаването са уроците по високо изкуство. Не се плашете. Ще говорим за навременните и закъснелите уроци. За търсене на духовност чрез изкуство. За отказа от печалбарство. Срещу комерциализацията. А и първинющината. И най-вече извън арт шумотевицата. Тежка тема. Не се притеснявайте. Мисля, че ще я приземим. Тя ще изправи на ногти мутрите в изкуството, които искат да подменят представите на българина. Кое е изкуство и кое не е изкуство. Особено важна тема днес. Този водораздел ще бъде направен днес в от другата страна. И за да ви кажа, че това има голямо значение за всички вас, които ни гледате, ще ви потвърдя, че животът като вкус и нагласи се влияе определено от изкуството на времето. И ако то е посредствено и комерциално, такъв е духът и на времето. За това ще се опитам да бъда поне ориентир в това как да не се опростачваме себе си и околните, и дните си, и къде можем да се измъкнем от тази схема. И така, днес ще ви покажем културни събития, свързани с различни точки в България. София, Бургас, Русе и от Розубер. Започваме! Първият ми гост, свързан с високото изкуство, разбира се, академик Светлин Русев, който вчера откри своята изложба «Уроците» в галерия Индустриална, в бизнес-центъра на братя Василеви. Ако направим една равносметка, през годините Светлин Русев винаги е поставил изкуството на пиедестал, като ценност, а не като стока. Поразиме кратката равносметка, която той сам е написал в своята покана по отношение на високото изкуство. Учителите, отлагането от днес за утре в търсенето на истинските стойности в живота и творчеството. Чуйте тази кратка изповед на Светлин Русев. Някога като млад и амбициозен професор имах намерение. Учебните задачи, с които заребявах студентите за високото изкуство, да развия като самостоятелна система в изложба. Както обикновено става, отлагането днес за утре завършва в повечето случаи с пропускането на това утре. От време на време в ателието се спъвах в някое забравено купче, колкото да ми напомни за сложните истини на простите неща. Не знам тази изложба дали е спасение в собствените ми уроци, или уморен от арча му тевицата съм потърсил спокойствие в едно лично пространство? Опасна иллюзия. При всички случаи остава въпросът. Имало ли е смисъл интелектуалното надбягване, когато преди нас, боси и пеша, учителите са стигнали по-далече? Не знам. Вярвам само, че за закъснелите уроци никога не е късно. Сега в студиото е академик Светлин Русев, най-подходящия събеседник за високото изкуство. Поздравявам ви с новата ви изложба «Уроците». Благодаря. Изключителен текст е написал, много искрен и затова искам малко да сега да го разчепкаме този текст. Да го направим достъпен за повечето от нашите зрители, тъй като вече казах, че високото изкуство не е нещо плашещо и някъде висящо в небесата. А това е начина ни да живеем без да отлагаме най-важните неща, стойностите, които да предаваме на другите, ако сме учители. А вие сте учител. Ако се разбере, че наистина високото изкуство минава през простите неща и по-скоро, че простите неща, обикновени неща съдържат високото изкуство, един обикновен сюжет може да доноси в себе си големи идеи и висока духовност, за разлика да кажем от едно произведение с голям разказ, с големи идеи. Въпросът е, че да се стигне до текста, минава през някои уроци, които са необходими в едно време, в което липсата на професионализъм и хаос в критериите повече отколкото е нормално за изкуството ни. Това мисля, че напомнянето на тези прости истини имат и малко така по-широк смисъл.
Да, този въпрос. Кое е изкуство, да, и кое, да, не е изкуство? Да, това градането. То е много сложно, сега, особено при посоките, в които се развива изкуство. Ще са, така бих казал, различна песен, и която ни върви прилагането на принципите едната към другата. Тук трябва да сме наясно. Но липсата на професионализъм във всяко едно нещо, и в живота ни, и в политиката, и в ръководство на държавата, и в изкуство, също се оказа една драма, която е, в която ни живее в нейните последици. Изкуството, ако не минеш и не разбереш, примерно за живописта, позицията, която аз имам, и от възгледа, който аз имам за изкуство, какво значи да се строи на форма? По начин строежа на тази форма в пространство, развитието един цвят или тон в пространство. Какво е да построиш една, да усетиш структурата на една фигура и нейния строеж, нейната характеристика, ти всъщност никога няма да можеш да минеш до едни по-високи нива отвъд професионализма. Това е смисълът, че на професионализма, че ти трябва винаги да живееш смисълта и с идеята за нещо над обикновената задача. А ти, когато я постигнеш, ти винаги ще разбереш, че два цвята, един от друг, те вече носят едно отношение, което е отвъд разказа, отвъд илюстрацията на преживяването. То е самото преживяване, самия живот е. Казахте ми два неща, които много ме впечатлиха. Първото, че как изкачваш един баир, като го видиш. Смисъл, една трудност, един проблем, който седи пред теб, ти го решаваш, като тръгнеш да го изкачваш директно, към височината. Да. А други, казахте ми, че някои се въртат, обикалят. Сега преодоляването, всъщност, овладяването не само творческите проблеми, но и въобще целият живот, постиженията, те са преодоляване на препятствия, на трудности. А обикалянето около баира никога няма да може да се качиш на върха, ако не си готов да преодоляваш препятствията. И така. Какви стъпки препоръчвате на вашите студенти, които учите, към този връх? Или първата стъпка беше много, много проста, да не закъснява за учебните задачи, защото ще закъснява в живота. Когато, да, тя е доста проста и така, даже имах един момент. Все пак първият ми курс и някои от другите имаха така много студенти и чувство за срам, което е много важно, когато имаш среща с учителя, да знаеш все пак, да имаш притеснение или чувство за срам от това, което ако не изпълниш някой или не се разберете с него. Почнаха някои от тях да закъсняват. Ние почвахме в 8 часа тогава. Обикновено занятията почваха. Някои се влачиха 8:30, 8:30. Аз съм отишъл там, те ми влизат в... И аз ги наказах по един много така лош начин. В 7 часа от тях си виках модел. И почвах да рисувам модела, стоя, аз рисувам и стана извърш неудобно. Те се почувстваха наистина неудобно и чувство за срам се оказа много по-силно от всеки наказателни мерки, от писане на отсъствие и разни други глупости, които в професионалния живот и взаимоотношения не са прилични. Тази проста мярка да идваш точно на среща с учители или с изкуството... На време да живот се оказа много... Много важно. А ние, за съжаление, вие сама си преценете колко пъти имате срещи, колко са закъснявали, колко неща са объркали. Значи някой не е дошъл на време за нещо уж просто, също така много важно, което е една цяла верига от... Като знам колко пъти деня ми е объркан от това, че някой е закъснял или не е дошъл, или нещо друго му е хрумнало, и това вече влече на цяла верига от... Така ни обладава хаоса. Да, а не и хаоса вече... И ценностите, които трябва да следваме. И така стана, да кажем, и с тези учебни задачи. Почнах много амбициозно с тях, цяла система имах. И смятах, що самите постановки бяха интересни, така красиви сами по себе си, тогава е... Колкото и да не можеш, следиш и в тази постановка, ти ще измъкнеш нещо от нея. И имах идеята тези постановки да развия в една изложба с всичките. Всички задачи към студентите. Това беше като една азбука, да
пътя за рисунката, за пространството, за всички неща сложни, прости на предмет, на които са важни, за да излезеш професионалист и да можеш да говориш със своя език, не с езика на някой друг. За съжаление, както обикновено става, днес отлагаш и за утре нещата си, времето минава и заминава и това, което казах, е, буквално е така в текста, че от време на време тези купчета беха пренеса с пълъх и да ги подлагах пред картините, само да им припомна, че всъщност то е нещо просто, но е, изпуснеш го вече, си нещата си заминават. И в това, може би, заради това реших при цялата бъркотия, в която живеем, в критериите, които наистина хаоса е много голям, защото все пак изкуството се развива в много съвременно, в много, много различни посоки. Тук и произвола с критериите върви заедно. Реших малко да прижима нещата и за себе си също да проверя и себе си, защото не е без значение от време на време да се чувстваш ученик и да проверяваш така домашните и основните уроци. Ако първата буква на вашата професионална азбука е да бъдеш точен и в центъра на живота ти да седи това, да внимаваш какво правиш с изкуството и ценностите, коя е последната буква? Коя е тази, която слага точка, завършък на един професионален творец? Може да звучи много банално, но няма крайна точка. Винаги трябва да знаеш, че си един ученик в големите проблеми, в високите мерки, да си готов да бъдеш ученик. Вие понякога също се чувствате ученик. Аз се чувствам непрекъсно. Аз съм го казал в това непрекъсно. Имам усещане за нещата, които мога и които не мога. А какво се учите от вашите ученици? Някои картини до сега още ми е съвестно, че са пуснати така, без да са изведени, както... Както по-късно вече искате да ги завършите. Виждам, да. А какво се учите понякога от по-младите, от учениците си? Предимството на един преподавател е това, че той живее с не само с по-млади хора, които така поддържат на жизненост и едно друго отношение, но всеки сам за себе си е неповторим. Те си носят една по-различна чувствителност и ако са това, което съм се научил и при сблъсъка в Сюда на художници с и в ателиетата, в академията, че те пак те е да уважаваш различността и тя ти дава много повече. Индивидуалността на всеки. Да, точно така. Че всеки ще стане отделен творец. Всеки е единствен и неповторим. Тук няма, никой на никого не може да вземе място. И това те освобождава първо от завес. От второ място те задължава да знаеш, че и другия носи нещо, което е стойностно и важно. И е важно за теб. Аз дори много често със студенти съм се карал при конференции и правих много сериозни конференции, които ги карах всеки един да разсъждава и да говори за това, което е нарисувал, което вижда. Не, значи не само рисуването, но и как не само как вижда, какво и какво му харесва. Не за него, само в цялата постановка. И всъщност най-важното е, че постиженията на един, който се мъчих да им внуши и това, ако не го разберем изобщо в живота, че постиженията на един са постижения за всички. Ние все пак живеем в едно... Прозиране в някоя истина. В едно отиле, така че моите постижения са важни и за вас. Колегата ми са важни и за мен. Защото продължаваме нагоре. Те са част от една атмосфера, от едно духовно ниво, от една енергия, която ние, ако не осъзнаем значението и силата и мощта на тая енергия, ние ще загубим уважението към той, който е доносил това, което той носи. Не може без това нещо. Това, и все пак, аз съм го казвал и друг път, много интересно в колекцията, в която имам. Много от по-възрастните колеги беха непоносими един към друг и голяма част от работата ни в Съюза беше все пак да... Те му казваха консолидации, да все пак да се примирят и да се обидят нещата, за да може да се все пак изведат до някакъв по-траен резултат. Иначе в
вече когато се замине, галерията ви е притихнали заедно един до, до друг. Да, един до друг и в вашата колекция, да, в колекция и в разговорите и в... Те вече се навиждаш, вече че на високото ниво. Ниво вече там няма аз съм гений, да. Ти си не си. Много добър или... завършек за да. Уроците, да. За вашите уроци. Можете да видите тази изложба. Уроците на академик Цветлин Русев, неговата последна изложба, особено важна, и да се помъчите да ги разберете. Това е в галерия Индустриална. Това е един бизнес комплект на братя Василеви, там където вече бизнеса и високото изкуство си подават ръка. Вижте, това не е за изпускане. Сега искам един втори въпрос да започна с вас. Преди два дни бях на пресконференция, където се откри една ремонтирана сграда. Много добре знаете. Това е гърба на галерията за чуждестранно изкуство. Наричана Национален културен център или музеен център или българският Лувър, най-различни имена. Или квадрат 500. Или квадрат 500. Така и там на тази пресконференция, която всъщност беше откриване на една ремонтирана част от сградата, но празна, както виждате. Зададох въпроса, кой ще даде тази идея и това виждане за какво ще представлява тази сграда. И тогава и министър Стоянович и неговите съветници казаха, че вие оглавявате една такава голяма професионална комисия от изкуствоведи, които ще дадат дух на този музей. Ще кажат какъв ще бъде този музей, както за хората, които ще го посещават, така и за гостите, които очакваме. Сега аз мога ще се върна малко по-назад. Всъщност то не е ремонтиране на една част, а това е приемане пред, на основата на едно задание, което е изработено на времето и приемане да е изграждането един цялостен музеен комплекс. Имаше международен конкурс, който беше спечелен от Янко Апостолов, един малък архитект, който живее в Щатите. Аз не съм участвал нито в изработване на заданието, нито в приемането на конкурса, но така или иначе има международен конкурс, който е спечелил от един архитект и на базата на този цялостен конкурс се изгради един цялостен музеен комплекс. Какво имате предвид? Общо като комплекс? Общо, галерията абсолютно, за чуждестранно изкуство? Заданието е примерно двете галерии си дадоха какво им трябва като площ. До тук. Да. И вече чисто технически, технологически, какво е необходимо за една огромна сграда, наистина един духовен дом, съвременен, с всички съвременни връзки, които има и технически, и технологически, и професионални. Така. И всъщност той е разработен като един комплекс за едно единно и цялостно технически и технологически. Това не беше казано на пресконференцията. За това връщам назад нещата и дори когато Борис Данилов говорих предния ден, да пита каква ще бъде тази пресконференция и той ме покани, аз нямам място, тук се приема един обект, който наистина. Нашата задача от друг характер не е да приемем строителния обект. Ние бехме прекалено рано, не прекалено, прекалено късно, бехме включени, защото ние не дадохме заданието, кое е една работна група. Още при министър Рашидов беше тя доста голяма група, с която аз се водих председател. Всъщност бяха един от най-добрите специалисти. Бяха и тогавашните директори, да, изкуствоведи на всички на галерии, националната, на градската. Хора, които имаха опит и са правили и са работили в музейното дело и в изложеното дело и по-млади и по-възрастни. И един доста дълъг път извървяхме, докато стигнем до две решения. Така, кажете поне да знаят обществеността. Имаше едно предложение от главния редактор на вестник Култура да се публикуваме концепции, които нямаше да е лошо, но некои отказаха и при това положение мисля, че само и нас. И последно се стигна до две идеи, които ги предложихме вече самото ръководство на министерство да речи към коя.
Едната идея беше, и основно беха двете директорки на Националната и на Гледата чудеса на изкуство, Слава Иванова и Ирина Мутавчиева. Всъщност в тая сграда, която е замислена като, пак казвам, зададен като единен комплекс, който с единно ръководство, да бъдат двете галерии да си съжителстват самостоятелно, независимо от връзката една с другата. Други думи, да си сменят къщата вашата. Ние сме тук, вие сте тук. Да. Едното е чуждестранното изкуство, другото е българското изкуство. Другата, според мен, която беше по-сложната и по-съвременната концепция, беше в цялата сграда се разви като единен музей, в който да се потърсят възможности за връзки на нашето изкуство с западноевропейското, където може за една съизмеримост на и остойностяване на това, което може в нашето изкуство и което е възможно. Част от сбирките, естествено, които не е възможно, като Индия, Гоа, Африка, да си бъдат самостоятелно. И вече всички други неща, които са нужни един съвременен музей с зали за пропаганда, с съвременни средства за внушение и така. И за можене на привличане и атрактивност към публиката. Не, всички тези неща са ги имаше за разработени в тези концепции. Кога топката ще бъде във вашите ръце? Така или е, че ние го предложихме тогава на министър Рашидов. Станаха и министерството станаха промените. След новото ръководство също направихме на среща с всички. Аз предложих да се поканат всички на тази среща, защото всички концепции, това е един сериозен научен, изследователски професионален труд. И което рано или късно, според мен, е хубаво да се запазят и тези неща да се издадат по един или друг начин, да служат все пак като една разработка на различни идеи. Такива, за съжаление, не се публикуваха. Топката, тя ще бъде, когато дойде наистина в буквалния смисъл при мен, аз нищо против не имам да играя. За сега ние сме на комисия от двамата директори и Борис Данилов и аз, което обсъждаме вече в развитие какво и горе-долу за сега стигнахме поне до едно решение, че наистина музея да е единен. Имаше едно общо виждане как ще се развият колекции. Но за сега това се стигнахме до нещо по-конкретно, но без единно ръководство. Административно пак да казвам, това е абсурд. Това е музей, трябва да се има. Иначе аз мога да си подритвам топката и да си играя на 31, както като деца си играехме, но това няма да е футбол. С усмивка завършваме този не особено весел разговор за това как се използват европейски средства и бюджетни средства на България да се построи тази прекрасна, наистина ремонтирана част на музея за изкуство, не знаем как още да го наречем. Но за първи път в студиото на другата страна председателят на комисията за това какво ще представлява този музей беше така добър да разкрие някои от идеите, тъй като всъщност вие ще бъдете посетители на този музей и е редно да знаете какво ще има изложено в него. Хубави неща ще има изложени. Има за два музея. Вярвайки на академик Русев, и знаеки богатото наследство на българското изкуство, дано да успеете да вземете топката във вашите ръце. Сега ще продължим за малко с част от пресконференцията на министъра на културата, защото там се случиха доста интересни неща, които също ще коментирам с академик Русев. Моля, покажете сега част от сградата, както каза и Борис, ще бъде прерязана като лента, която много народ обича да прави, едва когато се изпълни с изкуство, което тепърва ще бъде подредено. Много се надявам това да стане тази есен. На този предстоящ празник на есен, най-вероятно аз ще бъда сред посетителите, а не сред домакините, което не ме прави по-малка част от проекта, защото смятам, че никому не е разрешено да изнасили времето, за да грабне на всяка цена някакъв малък конюнктурен венец.
Как ви се виждат тези неща? Освен това, той каза, че сега ще се обяви конкурс, как ще се казва този музей. Конкурс е народен за име на този музей. И другото, което ми направи впечатление, може би и вие сте видяли, откри се една плоча на сградата, на която бяха записани всички 7 имена на министрите на културата, през което, как да кажа, властване е вървяла тази идея за построяване на такъв голям национален музей. Как бихте вие коментирали? Как ще измислиме име на нещо, което не знаем какво е? Сега се е лошо, че помня малко по-рано. Това не е лошо. Вие сте като една история на този проблем. Когато се завърши галерията чуждестранно изкуство и усилията беха да се мейто, да се вземе също и да разви този музей, да се разви и там да бъде пък изложено българско изкуство. Беше по времето на Георги Йорданов, да. в същност. И идеята е от тогава и битките се водиха след това мейто да се изкара от там, а то се го изкараха от там. Всъщност имаше и друг тип пространства вътре и ние си представяхме вече при едно преустройство. Как пък залеза, най-известни български хазон, ще бъде нещо подобно, имаше такава идея, но тя от тогава. Вече в развитието наистина всеки от тези мисли по различен начин участва. Той и министерството ми каза, че основната заслуга за строителство, всички тези неща, беше енергията на Вижди, който той това го спомена. Но не спомена, до което пък за мен е много важно тази плоча. Аз не виждам някой министри какво правят там, когато един от тях искаше да прави музей, хотел-музей. И там имахме много голема дискусия. Аз дори на пресконференция организирах. Са министъра Брашев го прави. Да, Бог да го прости. Известно време дори пълнихме медиите с нашата полемика. Дори това, което ни показаха тогава, имаше и е подписан един вече предварителен меморандум, какво ще бъде, което аз го публикувах тогава. Но така или иначе, това и той пръв една тогава... Една драматична история, и той пръв тогава, когато нещата се развиха вече не в полза на Спас Църква, не, това ще бъде, няма да бъде хотел, да бъде, ще бъде българския Лувър. Той за първи път спомена тази дом. И той български Лувър тръгна така, като... Да, и се понесе. Сега, дали ще български или Бритиш музеум, абсурда е... Те първо ще се разбере. Уважаеми зрители, в студиото ми беше големият български художник, академик Светлин Русев. Видяхте неговите мъдри мисли по всички актуални въпроси. Благодаря му изключително много, че за първи път в другата страна той разкри тези тайни на историята и на съвременната техника за моделиране на един национален музеен комплекс. Благодаря ви, академик Русев. Бъдете жив и здрав. До следващата ви изложба. Разговорът тепърва ще продължи и действията тепърва ще продължат. Най-вече. Сега искам да покажа на моите зрители една по-различна гледна точка. Веднага след откриването на Националния музеен комплекс, професор Минеков, известен публично с интересните си мнения по различни въпроси, изказа едно свое много остро мнение пред нашата камера. Предлагам ви да видите това негово различно мнение, но първо искам да ви представя самия Минеков. Вижте тази това. Тази седмица бе откриването на сградата на така наречения български Лувър. Какво да очакваме, професор Минеков, да видим в тази сграда? Заглавието, което казахте, български Лувър, е достатъчно комично. И мисля, че заслужава наистина порицание. Това е комплексът на определен човек, да кажем, или на определена част от хора, които си въобразяват, че това е Лувър. Това е просто намерение за музей. Но това не са прости намерения. Това са много сложни намерения, свързани с огромни средства. И аз искам да чуя отговорът, на който отговор аз не съм чувал вече няколко години, за какво служи това съоръжение. Видях пред музея една метална табела, на която са изредени серия от министри, подпомогнали това създаване. Това е чудесно. Вътре липсват трима.
Този музеен комплекс е започнат от Людмила Живкова, продължена от Георги Йорданов и от Елка Константинова. Смятам, че изхвърлянето на тези три имена е тенденциозно. И това, което мога да предложа, е на столичните трамваи да сложат табелки с ватманите, които са ги управлявали. Мисля, че ще има същото значение. А какво да очакваме да видим вътре в тази сграда? А, това е много интересно. Ами не знам. Дайте, попитайте някой и ми дайте информация. Аз нямам представа. Това е много смешно съоръжение. То е започнато в противоречие на закона. То е родено незаконно. Това съоръжение, което наричате днес музей. В мене част от Закона за културно наследство, днес го приснимах и исках да задам въпрос на пресконференцията, но не остана време. Член 25. Как се правят музеи? Прочетете, за да видите, че законът не е изпълнен. Тук законът отсъства. Първо като начало на цялото това дело. В този нещастен ремонт. И не само закон, тук отсъстват просто цели действия, които не са предприяти, за да се случи. Предприето е единствено действието харчене на огромни суми пари. Милиони. Милиони, които не знам един ден кой как ще връща. Изобщо ще има печалба ли от този музей. Представете си, че за този музей няма необходимия концепт, който да е минал и преразгледан и подписан от Министерски съвет. Такова нещо не съществува. Така че първоначално ние не знаем за какво е. За този музей липсват работни групи, които да са определили за какво е, защо е. Няма така доказаната обществена необходимост. Тя не е ясна. Може и да има, но ние не знаем. Кои са тези, които са работили по този проблем? Кои са хората, които са подпомогнали започването на конкурса дори? Интересно, че в конкурса заданието е за изобразителни изкуства, а в първата работна група, в която участва в Министерството, посветена на какво да правим с това нещо, имаше и съвсем други тенденции. Тук се говореше за местене на етнографския музей, за преместване на историческия музей. Изобщо купчини от глупости. И тези глупости са свързани с едно много странно, един много странен начин на изразяване. Някаква тема за величие, че някой е похарчил европейски и държавни пари за нещо, което не знаем какво и кому ще служи. Нека да ви подсетя още нещо. До ден днешен никой не е задал въпросът какъв ще е бюджетът на този музей. Представим си, че той вече е пълен с експонати. Как се поддържа? Какво ще струва на държавата, защото единствено държавата ще бъде платец, поддръжката на цялото това нещо? Какво ще струва охраната? Какво ще струва, ще струват заплатите на работещия персонал вътре? Какво ще струва дори електричеството, което ще тече? Нямате такъв отговор. Не е извършена прогнозна посещаемост на този музей. Аз слушах Рашидов, който в свое интервю заяви, че се очаква посещаемост тук от 3000 души дневно. Много ви моля да ми се обадите, когато се случи това посещение от 3000 души за един ден, защото аз искам да видя къде ще паркират, как ще влезат, как ще ползват туалетните и закачалките вътре. Това са абсолютни комизми. Изобщо създава се нов дълг на държавата. Без ясността за какво. Чии колекции ще влезнат вътре? На кого работите ще влезнат? Спомнете си, че бившата министърка Павлова, струва ми се казваше, обеща зала на неповторимия Рашидов вътре. Отново сте с от другата страна и с мен Мира Кортенска. Сега продължаваме с уроците. Днес ще ви представя една нова книга «Градина на музите» на доктора на изкуствознанието Василен Васев, посветена на културата и театъра в Русе. Една голяма врата към Европа, още от периода от 20-те и 40-те години. Това е периодът, който може да се използва наистина като урок. Как да стъпим на миналото си в развитието на културата. Една част от моя род е от този дунавски град и аз разбирам това най-добре и стъпвам на опита на прадядо ми, един от първите лекари в Русе, върнал се от Европата, където е учил. На дядо ми Иван Куманов, който е един от забележителните актьори русенци, на родителите ми Веса и Стефан Кортенски, оставили големи роли на сцената на доходното здание в Русе. Една от най-големите театрални сгради на Балканите.
Сега ще ви представя интервюто с неуморния интелектуалец и изследовател на културата ни, Василен Васев, по повод на тази нова книга, посветена на културата и театъра в Русе от 20-те и 40-те години. Вижте този репортаж на Веселина Господинова. Русе винаги се е славила като културната столица на България. Винаги съм завиждала на русенци, които ходят с огромна любов на театър и винаги театралните им зали са пълни. До мен е господин Васев, който е направил един малък опит да даде на нас, съвременниците, поглед на това, какво е било преди. Разкажете ми малко повече. Книгата, за която става дума, обхваща един период между двете войни, Първата световна и края на Втората световна война, който е един звезден период в развитието на културния живот в Русе, независимо от приливите, отливите, от възходите и паденията, на които център преди всичко е русенския театър. Един център, в който се оглеждат съдби, събития и много ярки завоевания. По тази причина на мен ми беше интересно да живея в този период мисловно и да се окажа приятел с много титани на българското изкуство, които някой от тях съм гледал наживо на сцената в други случаи, не само в Русе, защото този период на русинския театър и за мен е отдалечен, но ги познавам от Народния театър, от Варненския театър, от другите театри, в които съм имал възможност да ги гледам. Това са върхови единици на българското изкуство, които са преминали и през други театри, но са оставили много ярка следа в русинския театър, именно в този период, когато има такива успехи, такива завоевания, с които се гордее в биографията си всеки актьор, камо ли целият театър. След Русе в София. На 12 юни на сцената на музикалния театър се представиха две специални събития в един спектакъл. Тази година танцовата програма на Американския колеж в София гостува на балет Арабеск, което вече е една традиция. Тази година танцовото парче е Писма до теб. А балет Арабеск зарадва своята публика с възстановката на впечатляващия спектакъл Кармина Борана, дело на хореографката Боряна Сачанова. Вижте как бе подготвена тази инициатива, какво послание носи тя, какво стои за този урок по нестандартност и съвременен дух за живот. Не е за изпускане. Седмица няма да ви преведа от другата страна на събитията. Ще ви покажа моята страна. Това как аз чувствам съвременния танц. Thank you.
Ученичките от 8, 9, 10 и 11 клас в Американския колеж имат уникалния шанс да изучават съвременни танцови техники. Те сега са до мен и ще попитам какво е да изучавате съвременния танц. Нещо, което искате да бъде като хоби ваше или след това искате да продължите да се занимавате сериозно с това? Никога до сега не съм мислила да се занимавам сериозно, тъй като го възприемам повече като страст и хоби, което ме отвлича от ежедневието, от уроците и от безсъдните нещи от учене, а почивка от ежедневието и просто начин да се изразявам. Стенли, ти си дългогодишен танцор от трупата на балет Арабеск. Сега си от другата страна, вече си преподавател и хореограф. Тези прекрасни деца, кажи ми, какво се стараеш? Идеята, разбира се, въобще на арт-програмите в Американския колеж е да развиват в тях различния поглед над нещата. Те повечето се занимават с танц, защото танца е нещо, което присъства в живота им. Дали е като хоби, дали е като занимание, общото е, че всички имат отношение към танца. Това, което аз се опитвам да им... Прощавайте, до сега танцувах и съм... И аз, Стенли, тук. Което се опитвам да им... да ги науча или да им покажа, е как начина на мислене, който може да провокира съвременния танц, може да им бъде от полза в каквото и да се занимават. Изкуството... Когато човек се занимава с него, ти дава една свобода да погледнеш върху всяко едно нещо по много по-различен ъгъл, отколкото те повечето са с отличен успех. И имат такъв тип мислене подредено и така. Но заниманието с изкуство им дава другата гледна точка. И могат да имат друга визия за света и за задачите, с които се занимават след това. А Стенли, как работи с вас? Показва ви какво точно иска да се случи или ви дава право на импровизация и на ваша гледна точка? Ами той, разбира се, като наш хореограф, ни показва много различни движения, но също така ни дава възможност сами да интерпретираме музиката по начин, по който ние усещаме и да вкарваме свой личен елемент в танците. Спектакълът е изцяло базиран на наши импровизации, на техниката на базата на контакт импровизация и всички тези парчета всъщност са тръгнали от наши собствени идеи, които Стенли е доразвил после и е превърнал в това, което за сега всъщност. Аз се занимавам с неща, които обичам и това се опитвам и на тях да им кажа. Да се занимават само с неща, с които обичат, защото тогава няма да се чувстват, че работят или че правят нещо по принуда. А просто денят им ще бъде едно безкрайно забавление. Кажи ми сега за Кармина Борана. Как възприемат колегите от балет Арабеск, че преди тях и на една сцена ще стъпят тези млади прекрасни същества? Колегите приемат много добре това. В крайна сметка повечето от тях преподават. Дали е в балетното училище, дали е в някакви школи и така. Идеята на човека, който се занимава с изкуство е да популяризира изкуството, да го представя пред широк кръг аудитория. И това, че има едни млади хора, които се интересуват, от това е добре дошло, защото знам, че много се предъвква това, но изкуството кара света ни да изглежда, да избягаме от прозата на какво ще едем, как си платим тока и така. Това е момента, в който ти можеш да помислиш, то е поезията на живота. Всеки човек има дълбоко в себе си, има нужда от момент в ежедневието си, в който да се откъсне, да помечтае.
Сега едно включване от традиционния за България розобер, с който вие ще вдишате този неистов аромат на тази красива роза, с която страната ни е световно известна. Сега включваме нашия специален пратеник Веселина Господинова. Здравейте, професор Кортенска. Намирам се на 15 км от Павел Баня, село Скобелево, в етнографския комплекс Дамасцена. Зад мен са децата от фолклорен ансамбъл Детелини и след малко те ще ви поздравят. Сега до мен е заместник кмета на Павел Баня, госпожа Йордана Енева, която ще ми разкаже малко повече за този така български обичай и занаят розобера и след това как се получава розовото масло. Здравейте! Ние се намираме на едно прекрасно място в България. Вие казахте, на територията на община Павел Баня. Тук сорта българската роза Дамасцена е повече от 300 години на това място. Намираме се в един прекрасен кът с чудесни условия за производството на розово масло. На територията на общината има над 6000 декара розови масиви. На територията на община Павел Баня има над 9 розоварни, в които тази година твърдя, че се произведе може би едно от най-качествените розови масла, защото климатичните условия благоприятстваха. Ние всички знаем, че от 3 тона розов цвят се произвежда 1 кг розово масло. Това е един много трудоемък поминък на нашите хора, но той е уникален за нашата общност, така че ние много се радваме, че го развиваме и че това е поминъка на нашите хора. Благодаря ви. А колеги, освен че Павел Баня е известен със своите прекрасни лековити води, така е известен и с този уникален състав фолклорен Детелини. Снощи имаха голям концерт, 25 години. Вижте част от него сега. Тази вечер, когато се честват 25 години в отворен състав Детелини. Аз се чувствам перфектно, развълнувано в същото време. Щастлива съм, че мога да участвам в този концерт. Това е моя син, който ще продължи пътя напред. Аз съм една от първите танцорки на фолклорен ансамбъл Детелини. Бях в първи клас, когато започнах и вече 25 години изминаха и все още мога да танцувам сред танцорите на Павел Банския фолклорен ансамбъл Детелини.
Беше от мен, Павел Баня, село Скобелево. А сега ми позволете да се включа в тържествата и 25 години покорен състав Детелини. Това беше от другата страна. Аз съм Мира Кортенска. Беше едно приключение от високото изкуство до традициите на нашия народ, богатствата на нашата страна. Не беше за изпускане. До следващия път.